Не съм се обръснал. Това ми е първото бръснане додолу от месец и нещо. Да, днес съм без брада. Знаете ли защо? Защото днес е специален ден. Защото има Сета Пуарс най-после от много време. Всички искате Сета Пуарс, но никой не го гледа. Защо има под 10? Защо има 12 000 гледания последно? Дайте поне на то да имаме над 15 000 гледания и над 2000 лайки и продължаваме, а? Искате ли да направим тази сделка? И днес имаме не 5, а цели 10 Сета Пуарс. Затова настанете се удобно, ударете по лайк и се абонирайте към бак, за да изпускате новите клипове. Също така от DesktopBG ще раздават над 101 награди, затова сега ще ви покажа как може да спечелите някои от тях. Ще има награди на G-Rix, на Acer, Logitech, Cougar, Trust, Razer, ще има компютър, скролвате надоле и виждате. Има компютър, един компютър, монитори, столове, слушалки, има абсолютно всичко. Така, влизате от линка до описанието, който ще намерите. И между другото, можете да вземете мърч пак от линка до описанието. Така, влизате долу и тук виждате Total Entries, толкова ентрита имате. Имате по... Всеки има по 3 ентрита. Цъкате Visit Facebook профил, така, пишете си тук вашето име, първото, последното, имейл и се вписвате. Така, между другото, можете да спрашите, че вашите сетъпи на dola992maimusco@gmail.com, виждате го на екраните си, цъкате Continue и сте готови. Вече сме, your account has been created. Вече сме вътре. Направихме си entry, така че направете го също, имате доста голям шанс да спечелите нещо, така че опитайте се. Също така промокод в DesktopBG и озон е GF19 и цялата верига на десктоп, LaptopBG, SmartphoneBG и всички други работи. Имате намален с промокод GF19. Също така, шаут-аут за членовете на канала, в момента ги виждате на екраните. Благодаря за сапорта ви, страхотни сте, продължавайте. И настанете се удобно и нека направо започваме с Сета Пуарс, защото ни чакат доста сетъпи днес. Днешният сетъп няма да има точно класация и също така ще раздавам награди на който преценя и който се е справил добре с всичко. Ако някой се нуждае от нещо да допълни със сетъпа си, ще има награда за него и разбира се, ако се е постарал по сетъпа си. Днешните награди са от Тръст и имаме мишка, слушалки и геймпад. И нека започнем с CCBG. Започвам от периферията както винаги, мониторът е Asus, няма повече информация за него. Мишката е SpeedLink Lidos, клавиатурата е механична Genesis Tor 300, между другото това е доста добра механична клавиатура за парите си. Падът е на Razer, слушалките са Razer Kraken, а камерата на Canon. След това отиваме на компютъра. Вътре в него имаме Intel Pentium G4600, който е клокнат на 3,6 GHz. След това имаме видеокарта, която е GT730 Nvidia, 4 GB, и също така имаме 8 GB RAM DDR4. Тук имаме добре спретнат бюджетен сетъп. Единствената ми забележка е, не си давай парите за падове на Razer, смисъл малки са и за тези пари може да си купиш много по-голям и по-хубав на някоя друга марка. Също така едно почистване на слушалките ще бъде добро и ако си намериш от някъде да смиеш наушниците. За стимул, искам да ти дам мишката, която е на Тръст, затова ми пиши налично съобщение в Instagram, за да си я получиш честито и за другия път очаквам с повече старание, нали така? И нека премине към следващия сетъп. Също така не забравяйте да последвате в Instagram ghost.fron, ще съм доста благодарен. След това отиваме на NexusBG. Започваме с стола, който е Garmin, микрофонът е на Тръст, мишката е Gorius Model 0 или O, както искате да наричате, клавиатурата е Cooler Master CK550, мониторът е LG, пичагът каза, че не знае какъв е модела, а падът е на GMB Gaming. Информация за слушалки нямаме. За това преминаваме на компютъра. Вътре в него имаме Intel Core i5-8400, Coffee Lake, след това имаме видеокарта GTX 1050 Ti, която е 4 GB и 8 GB RAM. Сетъпа наистина ми харесва и пичагът се е постарал доста по него. Кабели не виждаме, всичко е изчистено и подредено. Също така имаме LED лента и затова мисля, че печалката си заслужава едни слушалки да спечели. Колега, печели слушалките на Тръст, така че пиши ми налично в Instagram, за да си ги получи. Честито и нека продължаваме напред. След това отиваме на сетъпа на Алихан, който е бил така учтив, за да си напише кое какво е. Благодаря ти! И започваме с мониторът, който е AOC и също така е Zit, което е доста хубаво. След това имаме слушалки Тръст GTX Karus, мишката е Cougar Minus X2, а клавиатурата е Hama UH. След това отиваме на компютърът. Вътре ще намерим Ryzen 2600X, видеокарта Nvidia GTX 1660 Ti и има 16 GB RAM. Като цяло знаете, че аз казвам само видеокарта, процесор и колко RAM има. Но ако някой друг желая да сподели какво има вътре в компютъра и другите да го видят, може да го напише на снимката и така. Кутията е готина, сетъпа е готин. Освен кабелите, аз друга забележка нямам, като цяло сетъпа е доста добре направен, защото не са хвърлили излишни пари за периферия. След това отиваме на сетъпа на Bogi 500, който
сетъп е уникален, обаче ще се караме за тия снимки. Направени са вечерно време със светкавица, което разваля качеството. Ако ги беше направил през деня, щеше да са уникални снимките. В смисъл сетъпа е много хубав, сега ще ви го покажа и на вас. Започваме с мишката, която е Logitech G Pro Wireless. След това имаме слушалки HyperX Cloud 2, които са малко пред разпадане, но нали знаят, използвате го докъде работи. Клавиатура DQ1 2 Mini, която е доста готина, но и скъпичка, разбира се. След това имаме пад на Cooler Master, а мониторът е Asus ROG Strix, който е доста хубав. И нека преминем на компютъра. Вътре ще намерим Intel Core i7-9700K, видеокарта е RTX 2080, която е на Asus ROG Strix отново. Имаме 16 GB RAM, също така имаме водно охлаждане, много RGB-та и като цяло всичко свети. В смисъл да, коледна лха, обаче е доста хубава тая коледна лха и скъпа. За бонус имаме вулан G29 на Logitech. Както казах, сетъпът е доста хубав и скъп, но повечето снимки не са добри, защото са направени с светкавица. Също така бюрото не ми харесва на мен. Като гледам, доста пари си хвърлил по периферии на сана там, така че имаш. Съветът ми е да си вземеш просто една плоскост за 100 няколко лева, взимаш 4 крака за бюро от IKEA или от някъде другаде и си правиш уникално бюро за под 200 лева. Много хора ме питат моето бюро къде е, ами моето бюро е точно така направено. Също така искам да подредиш кабелите и другия път те чакам в Setup Wars, обаче снимки през деня и с по-хубаво бюро. Нали, разбира се, ако желаеш да е. Просто мой съвет. Иначе поздравления за билда, доста е хубав. И сега отиваме на Крекс, който Крекс е член на канала и е духче от около 2 месеца вече и днес ще разгледам и неговия сетъп. Започваме първо от периферията. Мониторът е Samsung Curved и е 24 инча, слушалките са Razer Kraken Pro V2 и са бели. След това имаме пад Cougar Arena, мишката е Razer Deathadder Elite, а клавиатурата е Logitech G413, моята любима. Да, това ми е любимата клавиатура, която е доста хубава. След това преминаваме на компютърът. Процесорът е Intel Core i5-9400F, видеокарта е RTX 2060 Super и имаме 8 GB RAM. Тук имаме и доста хубав билд, доста подреден и спретнат. Хареса ми всичко как го е подредил и направил, затова печагата получава геймпада на тръст. Забележки нямам като цяло, кабели не мога да видя от снимките. Печагата е казал, че скоро ще си вземе още 8 рама за 16, което мисля, че е доста добра идея. Честито, пиши ми в Instagram и нека продължаваме натам. И сега отиваме на Симеон Панталеев. Мишката е Glorious Model 0, клавиатурата е DQ1 2 SF, маузпадът е на GameDS, слушалките са Cougar Megara, да не съм ги произнесъл правилно, това са тези с тапите. Мониторът е LG Ultralight 25 инчов и е 75 Hz, стола казва, че е някакъв геймърски от метро. След това отиваме на компютъра, вътре имаме GTX 760, iPad 2500 и 32 GB RAM, което лично според мен е overkill. Но да, това е сетъпа на печагата, кеф има мониторът, готин е. Нали са, ако беше кръв, че ще бъде друго, да има. Просто съм си фенча на извитите монитори. Хората, които имат, ще ме разберат. Но да, сетъпа е готин, снимките са доста добри. И толкова по този сетъп, нека продължаваме натам. Следващия участник е Владислав Д. Мониторът е Samsung 24 инчов, 60 Hz. Слушалките са Redragon Skilla, да не съм ги почел правилно. А мишката и клавиатурата са на Trust Gaming Combo. След това отиваме на компютъра, в който имаме Intel Core i3-9100F процесор, видеокарта е GTX 1650 Super 4 GB и имаме 8 GB RAM. И така, един съвет за всички пичове, снимайте си сетъпите по два пъти. Един път на сутрешна светлина или на дневна светлина, за да се види всичко точно ясно и хубаво. И втори път, ако искате ги снимите вечерно време, на тъмно, за да покажете какво RGB има или какво осветление. Но ако ще го правите вечерно време, закрепете телефона някъде, защото ще му отнеме повече време, за да направи снимката и ако мръднете случайно ще се размаже. И съответно няма да има хубави снимки. Примерно на печагата снимките са размазани, освен онази снимка на клавиатурата и мишката, тази снимка е доста хубава. А относно сетъпа, добре е подреден, кабели не стърчат от никъде и има едно доста готино цветенце. И сега отиваме на Николай Димитров. Мониторът е на Dell, но няма информация колко инча е, но според мен е или 22 или 24. Мишката е Cougar X3, а клавиатурата е Meto Zero X51, която за пръв път чувам. Данни за слушалки нямаме, обаче виждаме в компютъра, че са свързани, така че не знаем какви са. И нека отием на компютъра. Вътре има Intel Core i5-9500F. Тук в днешния сетъп лар всичките с Intel Core i5 или i3 с 95 или 94F. Имаме 16 GB RAM и видеокарта е GTX 1660 Ti. Ами готино е, сетъпчето ме радва адски много и като цяло бюрото е доста готино. Мен ме радва. Не знам, аз съм доста доволен от този сетъп. Поздравления за него. Само там кабелите на рутерите, ама ти си знаеш. Продължаваме натам. И деветия ни сетъп е изпратен от Иван.
монитор Acer 24 инча 144 Hz. След това мишка Logitech G403 Prodigy, клавиатурата отново е на Logitech G213 RGB, падата на Bullet Headshot, който пад моята пичага изперила. След това имаме стол DX Racer, дами и господа, телевизор Sony 32 инча, слушалките са на Kingston HyperX Cloud 2, имаме джойстик, който е на Xbox One, и още един участник днешния сетъпар си има вулан, който е Logitech G29. След това отиваме на компютъра. Вътре имаме Intel Core i7-8700K, GTX 1070 Ti 8 GB и 16 GB RAM. KL Management е на ниво. Тук отново сме доволни. В днешния сетъпар смисля, че няма да имам мемета с мен, че като вида кабел се тригървам. Но пич се е постарал доста добре, сетъпа е адски хубав и готин. Всичко е подредено. Ще ми се да му дам награда на пич, обаче пич си има всичко и няма каква награда да му дам. Освен награда най-добър сетъп в днешния клип. И като цяло, скоро не сме имали толкова добри сетъпи между другото. Ми какво да ви кажа, сетъпар се завръща с доста добри сетъпи. И време е за 10-тия сетъп. 10-ти сетъп нямаме днес. Обаче 10-тия сетъп може да бъде ваш, затова си управете сетъпите и ги изправете на dova992@gmail.com с хубави снимки. Дори може и видео да пратите, ако желаете. Който иска да ги надписва, който иска да праща каквото иска, само да са хубави работите. И разбира се, да има старания по тях. Благодаря ви, хора, че си изпратили сетъпите си. Благодаря на тези, които продължават да подкрепят Setup Wars. Ударете по и лайк, споделяйте. Нека вдигнем гледането на тази поредица, защото мисля, че и на вас ви харесва, и на мен ми харесва, така че нека всички сме доволни. Благодаря ви, ударете по и лайк, абонирайте се към Мак за изпускане на новите клипове. And don't forget, stay cool.